Здравейте! Здрасти! Така, тя ще става блогърка. Това е първото ѝ видео. Ще кача нормални видеа, като тя. Да, както мен, сигурно ме знаете. Джиджи Михайлова. Да, канала ми е Джиджи Михайлова на английски, на латинка. Дж. И така. Моят канал е Александрова. Да, защото все пак видеото е качено от него. Да. Тя ще снима видеа като предизвикателства и грим колекции и подобни. Въпроси и отговори, всякакви такива, но въпроси и отговори трябва да има поне няколко абоната, за да направи. Повечето клипове ще ги снимаме заедно, тъй като тя е за първи път блогърка и не знае дори как се качат видеа, как се снимат. И за това, така че повечето видеа ще са между мен, с мен, с нея. Ние сме най-добри приятели, така че да. А сега имаме част по пеене и аз съм направила ще се напикая от това. Нищо, че вече имам оценка, просто тогава щях да се страхутка. Който мене сака дос, който мене сака, защото има седнала Джори Дос, я учим. И да, и правих през цялото време, така, защото като притеснявам си въртя пръстите и си хапя устата. И така. Да. Ето един домашно направен бланк, който тя ще качи видео сигурно. Как се прави, аз съм казал. Добре. Който аз съм качала видео на него, но го изтрих. Ето го, много хубав. Може ли да помощаме на един бланк? Не мога, майка ми не ми позволява вече, защото слезах всичко и пък ми свършиха и продуктите. Вчера направих последния седмица. Затваря. Много съжаляваме, че е толкова шумно. Ако не се чува нещо, напишете какво не се е чуло, коя минута. И да, тя ще го напише. В училище е много шумно. Да. Особено нашия клас, той е много шумно. Не можем! Мълчи, я снимаме видео! Да, съжаляваме за това. Долу в коментарите пишете какво искате да е първото видео, което аз ще кача. Да. Или с нея. Да. Добре, сега трябва да свършим. Да, трябва да свършим, защото часът почва. Скоро. Добре, сега